Първият гост в Glow Talk е Ели Цонова. Тя превръща профила си в Инстаграм в един нов свят. Снимките си основани на различни идеи, изключително съчетание на цветове, форми, емоции и настроение. Ели има 2 успешни изложби в София и една в Германия, Берлин. Не случайно те носят името между Берлин и София. Ели е млада, красива и ужасно талантлива. Връзка непринудена. Просто няма как да ни се насладите. Здравей, Ели! Ехо! Как си днес? Много добре. В слънчев ден навън, още топло. Няма как да ми е зле. Първо искаме да ти благодарим от името на цялата Академия Glow, че се съгласи да участваш и да бъдеш нашият първи гост. За мен е голямо удоволствие. Така, разкажи ни с 2 думи, ако можеш да се опишеш. Разкажи ни всъщност накратко за себе си. На 29 съм от София. Започнах да снимам още на 6 или 7 годишна възраст и всяка година се опитвам да снимам различни неща. Добре. Къде си учила? Учих в Германия. Там завърших медии и комуникации и английски език и литература. И се върнах отново тук, в София, защото тук се усеща, че, не знам, чувствам го като моя дом. Какво смяташ, че е най-доброто нещо в образованието в чужбина? Наскоро си говорих с една родителска двойка точно за това и на тях им предстои да изпращат децата си в чужбина и в това виждат единствения начин за развитие. Не казвам, че не е хубаво, но не е единственото решение. Зависи от човека, зависи къде ще се чувства добре. Къде точно учи? В кой град? Учих в Триер, което едва ли на някой говори нещо. Малко градче до границата с Люксембург, което като цяло е възлово място и много лесно се стига до други градове, но не би го препоръчала. На мен лично ми беше прекалено спокойно и малко и тясно. А кое е най-доброто нещо, което ти даде образованието? Кое е нещо, с което се гордееш, че си учила и си била част от това общество? Научих се да съчетавам работата и ученето, което реално погледнато, ако сега на този акъл трябваше да го правя, не съм сигурна, че бих могла. Затова и не записвам магистратура. Но научих се да говоря по-спокойно немски, да хващам ежедневния език, да съм самостоятелна, да разчитам изцяло на себе си в чужда страна, което не е трудно, но на моменти забравяме, че го правим, а всъщност не е от най-лесните неща. Получила си доста добър набор от социални умения. Да кажем. Макар, че те там са много социални, поне където аз бях. Добре, кое е нещото, което те мотивира да се върнеш в България? Семейството, приятелите, най-стандартните неща. Най-вече чисто от егоизъм. Аз се чувствам по-добре тук. По-лесно се интегрирах. Не, че съм имала проблеми в Германия с езика. Никога не съм се спирала от това да говоря или да бъда част от обществото. Но някакси в България нещата стават по-лесно. Запознаваш се с някого, пиете кафе, разказвате си целия житейски път, който сте имали и кликвате по-лесно. Докато там е доста по-бавно като процес това нещо. Можеш ли да кажеш, че с лекота и удоволствие би могла да предадеш знанията и уменията, които си получила в чужбина? Това, което аз се опитвам... Първо снимам за себе си главно. Изобщо не се стремя да отворя очите на някого за нещо, но бих се радвала хората да виждат някакси по-простено света. Точно, може би с тези снимки, ако така го погледнем метафорично, ги разделям на черно и бяло нещата, макар че не смятам, че са само черно и бели, но в Инстаграм, поне при мен, се старая да е много опростено и ясно какво имам да кажа. И може би това е важното, да не гледаме толкова сериозно на всичко и че поне на мен опита ми показва, колкото повече се ядосвам за нещо, толкова по-глупаво ми се струва в последствие, като е минало време и си дам сметка за това. Така че може би това е нещо, което трябва да се науча и аз самата, да не се спрявам чак толкова много за някои неща.
Супер, добре. Какво тогава е посланието ти към момичетата от Glow и младите момичета в България? Какво ще им предадеш като послание, като една млада и силна личност? Не вече да бъдат себе си, да следват това, което ги интересува, защото независимо от страната няма ограничения. Винаги може да се направи нещо по въпроса, да се придобият умения, да се научат нови неща. От нас и зависи просто да имаме мотивацията да го правим и да не се насилваме да влизаме в някакви конкретни, аз не знам, конкретни очаквания и по-скоро да търсим нас самите какво ни интересува, защото ако няма това желание, няма как да влезем в някоя нова роля. Това е най-важното. Благодарим ти, Ели, и ти желаем успех за Благодаря бъдеще. и аз.